В новините на телевизия Черно море, ако сте ги гледали, сте забелязали със сигурност един много интересен репортаж. Пенсионери се учат да боравят с интернет. Повече по този случай сега ще ни разкаже нашият гост в студиото Кристияна Димчева, главен библиотекар в регионалната библиотека Пенчо Славейков във Варна. Добро утро! Добро утро! Добро утро и от мен. Наистина много интересна инициатива. Преди да поговорим обаче подробно за това, искам да покажа на нашите зрители да видят една анкета с пенсионерите. Какво мислят по този въпрос те? Кажете ни, защо се записахте в този курс? Защото ме интересува какво става по света и у нас. Така, на пръв поглед, как да се виждат? Искам да може да се влезе в интернет и всички събития, които стават, да ги следим. Ние сме пенсионери, нямаме друга работа, трябва и да се забавляваме, за да минава времето по-бързо, по-лесно. А компютър имате ли вкъщи? Компютър, дъщерята е обещала супер модерен лаптоп да ни даде. Трудно ли е? Как ви се вижда? Не е трудно, малко е страшничко в началото, ама ще се оправим. Кое е страшното? Страшно да го пипаме, да не гръмне. Добре. Защо се записахте в този курс? Записах се, за да имам повече познание по компютър, интернет, да вляза във връзка с интернет и изобщо да комуникирам по-успешно с моите приятели и роднини. Така, на пръв поглед, как ви се виждат нещата? Сложно ли е? Не ми е сложно. Аз имам малко представа, тъй като съм работила преди много години, защото съм пенсионер в момента. Преди 20 на години, но с мишка не съм работила и това ми е интересно сега. Имате ли компютър вкъщи? Нямам, но синовете ми имат, снахите ми. Надявам се, че ще мога да работя. Ако мога да си позволя втора употреба, като перспектива, разбира се. Роди идеята за този курс? От желанието ни да бъдем част от процеса, тези хора да повишат качеството на своя живот. Така се роди идеята за проекта. Той е по програма Минерва. Обучение през целия живот е нещо, което всеки от нас трябва да приеме за себе си като свое бъдеще. Защото помислете само колко неща се промениха в нашия живот само за последните 20 години, дори като техника. От увлечението по локмените, дискмените, флаш паметта и MP3-ките. Всичко това нещо е минало пред очите на тези хора. Всичкото това се е случило и те са го преодоляли във времето. Сега, когато е много модно да кажеш пенсионер и да не сложиш един безкраен знак за уважение, просто трябва да се обърне този знак. Защото нашия проект се казва, и на английски звучи много различно, Long Life Learning for Seniors. Кажете ми как превеждаме тази дума Seniors, която има знак на уважение, уважаеми, почитани, знаещи, хора с опит. Към тези хора трябва да се подхожда просто с любов. И тъй като те са читатели на библиотеката от много години, ние искахме да бъдем част от техният момент на отново навлизане в новите технологии, в светът, който те обичат, да четат, както те казаха, и да бъдат част от света. Приключението е много интересно и за нас самите, защото първо ние усещаме доверието на хората. Желаещите да участват в курса са много. Трябваше да тръгнем от това, първо да осигурим едно място, да осигурим техническа база, защото едно е да разкажеш, но съвсем друго е да застанеш до човека, на всеки двама има по един компютър, интернет връзка и съответно има човек, който да подскаже в подходящия момент кое е това странно нещо, за което говорят. И на 3 стъпки. Първата стъпка да работят с компютър, вие вчера сте я видели, когато хващат мишката и дори момента, в който ти 2 пъти да кликнеш нещо, което всеки дребен в къщата човек Те вече се раждат като че те се раждат научени. Просто автоматично. Но това в първия момент човека, който мисли, че трябва да го знае това, след като другите го могат, се пита дали го правя правилно. И всичките тези дребни неща полека с доверието, което е изградено, преминават. Втората стъпка е как да си намерят информация в интернет, как да четат вестници, как да следят програмите на телевизиите, как да гледат в един момент телевизия
през интернет ще бъде. Всичките тези неща, които удобства, да си видят сметката за тока, да си видят телефоните. А защо не и да си платят през интернет и по този начин ще намалят и опашките, които пенсионерите създават? Това третия ден, когато вече ние говорим за услуги. Защото имахме обаждане вчера от наша зрителка, която си пожела точно близо до тях да открият бюро, да си плаща сметката за тока. Тогава нашият съвет, разбира се малко и на шега, беше защо не се опита да си плати чрез интернет. Ето, сега вашите възпитаници могат да реализират съвсем безпроблемно и това нещо. Разбира се, че ще могат. Знаете ли, човек може всичко, след като преодолее този стрес, който има от неумението да си служи с новите технологии. Защото един човек, ако иска да се научи, това е най-важното. Оттам нататък, дали в първи момент ще го направиш много бързо или по-бавно, е без значение. Въпросът е да намериш начина, по който ти да получаваш знание за тези умения. Тук те получават безспорно най-належащото, тъй като техните желания, ние направихме една анкета първоначално. В тази анкета те казаха какво очакват, какво е тяхното ниво на знание, защото част от тях не знаят къде се включва компютъра. Други имат компютри в къщата край тях, и то, както каза господина, модерен компютър, но не умее да работи с него. Страх ги е да го питна, за да не гръмне. На третия ден нашите приятели просто ще могат да изпратят имейл, да си създадат поща, да говорят по скайп, да видят мрежите, социалните мрежи и всичките тези неща, които са като услуга, които могат да направят през интернет. Бързо ли възприемат? Какви са наблюденията ви до тук? Всеки човек е различен, но те се научават всъщност да си служат, защото на финала всъщност те изпращат един обратен имейл, който няма вкъщи съответно компютър или модерен лаптоп, то тогава той може да ползва информационния център на библиотеката. На всичките ние им даваме по един безплатен ваучер за безплатен интернет. Това е като един вид подкрепа от библиотеката, което могат да ползват в този център и да пращат писма, да разговарят със свои близки. Това е основното. Как да си качат снимки, които да изпратят, как да свалят снимки от цифров апарат. Това са все дребни неща, които изпълват живота ни, но теоретично погледнато могат да прочетат от всякъде. А този момент, в който казваш простичките неща как стават и как се случват пред очите ти и ти си част от случването, ето това могат да видят този курс. А ще бъдат ли, вие казахте сега, първи, втори, трети ден, след като свърши този 3-дневен курс, ще им давате ли възможност да ползват такива услуги при вас? Да, аз за това казах, че ще дадем ваучер. При нас в информационния център могат да ползват интернет. Всичко, което им е необходимо, на което са се научили. На което са се научили, тук един интересен въпрос изниква. Не се ли притеснявате, че по този начин ще се лишите от едни хора, които четат книги? Защото младите като че ли все повече от интернет натрупва знанията си и не разгръщат страниците на писаното слово, докато тези хора са свикнали да четат, те имат традиции в тази област. Нямам никакви притеснения.